Тук ще ви покажем как се извършва пролетната резидба на катирливите рози. Това е групата, която е популярна под наименованието катирливи, овивни или влачещи рози и са подходящи за засаждане покрай стени или огради. Тук виждаме през зимата няма големи поражения по това растение, тъй като всички стебла са зелени. Много е важно да знаете, че стеблото не е нужно да е напълно кафяво или черно, за да се смята, че е живо. Това, например, не знам как се вижда, но може да се счита за живо, тъй като е тъмно, но не е сухо, освен в горната си част. Така че опитваме се да разпознаем докъде стеблото е живо и зелено и го изрязваме. Изрязваме сухата част и оставяме зелената догоре, на която виждаме, че има разклонения. Разклоненията е хубаво да се изрежат на втора пъпка от началото на стеблото. Началото, което води от основния литораз. Ето така. И това вече е сухо и го изрязвам. Когато растението от катирлива роза е с повече от 3 или 4 литораста, хубаво е да ги намалим до 3 или 4. Тук в случая имаме 3 литораста, които са живи и зелени, така че ги оставяме всичките. Като на всеки един основен литораст, основните са литорастите, излизащи от земята, като на всеки основен литораст разклонението го режем на 2 пъпки. Ще се опитам да мина отзад, за да ви покажа. Ето това е основният литораст. Виждаме, че тук има измръзнала част, която изрязваме. Това е разклонение, но може да продължи да играе ролята на основен литораст, тъй като е живо. Това са разклонения, режем на втора пъпка. Това е прекалено тънко, за да бъде оставено. Ето това, тук имаме отново измръзнало и го режем до зелено. Това е друг литораст, който също е разклонение на основния. И по принцип можем да оставим, тъй като е жив и зелен. Но в случая аз ще го отрежа на втора пъпка, което е основното правило за страничните литорасти при катирливите. Ето тук отново на втора пъпка режем, или ако е измръзнало до дъно. Тук на втора пъпка това е разклонение, това е тънко и малко и слабо и се изчиства до дъно. Ето този литораст е разклонение на основния, но тъй като е здрав, зелен и достатъчно висок, може да се остави за основен, а този тук да се отреже по този начин. Проверяваме дали е жив догоре. Опа, щупих го обаче. И това се случва понякога. Режем над най-горната пъпка в здравата част. Тук имаме измръзнал връх.
Тук отново разчитаме на пъпките, които са спящи за момента, но като се отстрани възможност за други, те ще се избият от стеблото. Тук имаме към това растение още две живи стебла, които излизат почти от основата и които можем да оставим, тъй като са живи до самия си връх. Хубаво е растението да се прикрепи по някакъв начин към стената или опората, която е в близост до него, и периодично да се привързват новоизбилите литорасти, които нямат опора. През сезона, когато цъфтят катерливите рози, това е правило, което всъщност важи и за всички останали, трябва да се изчистват прецъфтелите цветове или да се режат страничните разклонения пак на втора пъпка под прецъфтялия цвят, за да избиват нови пъпки, нови цветове и да се радвате на обилен цъфтеж на катерливите си рози.